Здравейте, дами и господа! В този епизод ще говорим какво да правите, ако се срещнете с някои от тези диви животни. По принцип хората нямат работа при дивите животни, особено в саваната, но някой път се случва да се натъкне на тях без да искаме или от чисто любопитство. Трябва да знаете, че животните имат различни зони. Зона на комфорт, бягство, борба и страх. И всяко животно реагира различно в тези зони. Например, слона. Слона е едно от най-често срещаните опасни животни на терен. Един слон в добро настроение, в добър ден, може да ви позволи да се доближите до него на не повече от 20 метра. Ако сте в открит район, някой път може да ви позволи и по-близко да се доближите. Но трябва да се научите да разпознавате агресивни и ядосани слонове. Едни от признаците са, че слона постоянно ще тъпче земята, ще издава звуци, ушите му ще са разперени. Друг признак може да забележите един от предните му крака да се клати, да е вдигнат във въздуха и да се клати напред-назад. Нещо по-особен признак е, ако забележите да тече постоянно урина по задните му крака, което ги прави доста по-тъмни от останалата част на тялото. И миризмата, която се образува е много остра. Човек може да я усети на повече от 100 метра. Но като цяло хората нямат работа до тези животни. Особено до млади, агресивни и непредсказуеми слонове. Какво да правите, ако изпаднете в ситуация слон да ви атакува? Трябва да знаете, че първата атака в повечето случаи ще бъде фалшива атака. А признаците за тази фалшива атака са, че слона ще тича към вас с широко разперени уши, хобота ще е вдигнат високо и ще издава много звуци. И повечето пъти тази фалшива атака спира на плюс-минус 10 метра от вас. Какво може да направите, ако зависи вие в каква зона сте, дали сте запазили самообладание, дали сте изпаднали в страх и сте замръзнали или сте тръгнали да бягате. По принцип не е хубаво да бягате, слона е много по-бърз от вас и ще ви настигне. Ако сте близко до гора, може да се скриете в гората, ако не, трябва в последния момент да скочите в страни. Във всеки един случай ви пожелавам успех. Следващото животно, за което ще говорим, е носорога. Носорога има много слабо зрение, но отлично обоняние и слух. И е доста притеснено животно. При всеки малък шум в гората започва да си обръща главата в страни, да наостря ушите и да почва да тъпче с крака. Това са признаци за неспокоен носорог. Ако ви се наложи по някаква причина да приближавате носорог, гледайте поне вятъра да духа срещу вас, за да не ви надуши. Какво да направите, ако носорог ви атакува? Трябва да скочите в страни, защото, както казах, имат доста слабо зрение, така ще избегнете атаката. Или най-добрият вариант е да се качите на някое дърво. Нещо, което трябва да знаете, е, че комфортната зона черният носорог е доста по-малко, отколкото на белия. Белият носорог е много спокоен. В повечето случаи ще избяга от вас, освен ако не сте застанали между него и малкото му. Но черният носорог е доста агресивен и ще ви гони. Затова внимайте. Трябва да се научите кой носорог кой е. Следващото животно може би е едно от най-сърдитите животни в Африка. Това е бивола. По принцип бивола си обича личното пространство, има малка зона на комфорт и никога няма да ви позволи да се доближите толкова близко до него. 9 от 10 пъти, ако се срещнете с бивол пеша, вие вече сте навлезли в зоната му на борба или на бягство. Какво да посъветвам, ако се случи така, че бивол да ви нападне? Ако тръгнете да бягате, хвърлите всичко по себе си, това може да отвлече вниманието му. Качете се на дърво или в последния момент скочете в страни. За съжаление, в целия ми престой в Африка не бях чувал истории, в които хора са нападнати от бивол и не мога да ви дам много голям съвет какво следва след това, но отново ви пожелавам успех. И така, стига сме говорили за травоопасните животни, нека поговорим малко за хищниците. Леопарда има много добро зрение, има много добър слух и много добро обоняние. Зоната му на комфорт е много малка и обича личното си пространство прекалено много. Ако се натъкнете пеша на леопард, то в повечето случаи вие вече сте навлезли в неговото лично пространство. Леопарда като цяло, ако има
пряк и лесен път да избяга от вас, ще го направи. Няма да се занимава с вас, освен ако не сте застанали между него и малкото му, или самия леопард не се чувства притиснат от вас. Тогава ще ви атакува. В никакъв случай не трябва да тръгвате да бягате, защото само плячките бягат. Ще ви догони и ще ви изяде. Трябва да стоите на едно място, да се направите възможно най-голям, да викате, да мятате ръце и да сте готови за битка. Трябва да устоите територията си. Чувал съм истории, в които хора влизат в схватка с леопард и по някакъв голям късмет са успяли да го убият, като са го удушили. Но за сметка на тежки незалечими белези. Леопарда има много остри ногти, много бързи лапи, все пак това са му оръжията и сами се досещате какво ще се случи с вас, колко кървава гледка ще стане. И сега да говорим за най-опасното животно, което може да срещнете в саваната, и това е лъва. Лъва е много мързелив, прекарва по-голямата си част от деня, почивайки си под сянката на някой дърво. И вие, разхождайки се пеша, имате много голям шанс да се натъкнете на него, без да го видите и директно да навлезете в зоната му на борба или на комфорт. В такава ситуация трябва да четете езика на тялото му, да видите лъва как се чувства и никога да не бягате. Ако тръгнете да бягате, това автоматично ще активира инстинкта му на хищник, ще ви догони и ще ви изяде. И ще ви дават по новините. Ако лъва се изправи и ви гледа и след това пак си легне, това значи, че е спокоен. По най-спокойния начин, вървейки назаде, се махнете оттам, но не бягайте. Ако лъва застане в по-задебнене, тогава трябва да сте готови да влезете в битка с него. Отново трябва да викате, да се направите на голям, да мятате ръце и да устоявате позицията си. Във всичките тези ситуации, ако имате оръжие с вас, това е крайният вариант, но не да застреляте животното, а да изстреляте предупредителен изстрел в въздуха или до него, за да го уплашите. Не забравяйте, че нямате причина защо да убивате тези животни. Ако убиете животното, вие сте направили някаква грешка. И така, това беше поредният епизод на Последен дъх. Надявам се да ви е харесал. Може да научите повече за мен, моята кауза и още истории, като си купите книгата ми. Ако имате намерение да плавате с кану в Африка по някоя река, ви препоръчвам да не го правите, защото ако ви нападне хипопотам или някой крокодил, там нямам съвети, които да ви дам какво да направите. По-скоро ще станете закуска, обяд или вечера за някои от животните.